Здравейте хора, в момента сме в самолета. В последния момент реших да правя влог, така че очаквате извънредни включвания. Вече сме в Милано! Sì! Sì! Ciao! Ragazzi! Vai canoli! Някакво местно ястие. Кама трасе! Отиваме да видим катедралата Милано. Сега се разхождаме, отиваме да видим още няколко забележителности. Здравейте, днес е 22 март, моят рожден ден. Баба ме се доведе на закуска и след като закусим ще ходим да разгледаме други забележителности. Къде отиваме сега? На канарите. Седнахме да си починем, сега сме в двореца. Много е красиво. I'll be there for you. Взехме си сладолед, много е вкусен. Добро утро, хора! Сега станахме и ще се оправим да ходим до езерото Комо, което се намира на няколко километра от тук и ще ходим за влак от там. Там е къщата на Пенчо Славейков, където е живял. Чакаме за лифта да се качим. Прибираме се към Милано. За последно ще се разходим в Милано и утре летим в 7 часа сутринта. Това беше много яко. Това беше пътуването до Милано. Сега остава да се монтира и да се качи това видео. Чао ви! Нови срещи за предното видео е тук, да се абонирате тук за тенски долу в описанието, инстаграмите долу в описанието, фейсбук долу в описанието.